Йоу, ватсапи! Здравейте! Здравейте! Как сте? Добре ли сте? Аз си съм добре. Аз знам, че бе иска да знае ако аз съм добре. Аз си съм добре. Съм много, много добре. Днес е времето също да реагирам. Ще реагирам. МБТ. Да, МБТ. Аз знам, има хора, които са нови. Вие не ме познава. Аз съм Габриел. Момче най-хубав на света. И днес ще реагирам какво аз вече казвам МБТ. За хора, които са нови, добре дошли в моят канал. И не забравяйте, абонирайте се, споделите моят канал. И какво? Имам много неща да кажа. Хайде да слушам МБТ. МБТ и близнаците. Да, МБТ и близнаците. Песента се казва Обороти. Какво е оборот? Какво означава оборот? Оборот, оборот, оборот. Кажете с мен, play! Да, искам да видя нещо. Когато аз бях да тася, когато аз бях да тася песен на МБТ и аз видях много песен има Murda Boys, Murda Boys. Какво е Murda Boys? Е лейбъл на МБТ. И искам също вие да ми обясните какво е значава МБТ. МБТ е група или само един човек? Трябва да ми обясни. И близнаците. Близнаците. Е името също на някой. Защото по принцип аз знам, че близнаците са хора, които аз и други аз. Не разбрах. Да, близнаци е хора, които се приличат много, нали? И този близнац е името на някой. Трябва да ми обясни се. Скуску! Let's go! Тия типове модерните, за двигателите атмосферните, забавленията от вечерните, джоба мастър като черните, са крими инженерите, за нас работят куриерите, финансираме дори банкерите. Нас купуват акции, акционерите. От нас и с нас са топ-моделите. От тях са порно премиерите. Бити беше започнал добре. Бити Мартено. Много хубаво. И той или те или група или е само някой. Беше започнал да пее добре. За черни нощи, но от белите. Скъпа сваля и шартиерите. Ние прекрачваме бариерите. Ние приключваме кариерите. Аре само кажи, цай са хартие ли е. Кажи то аутфит гути е ли е. Скъпи аромати, високи обороти. Питаш кой момчето, с мен работи. Жена... Висок оборот, как бъдам са оборот? Вие трябва да ми обясни в коментар какво означава оборот. Ти на шамарих малко да се откроти. От колоните ще чуеш българския йоготи. Сме кача стори, ама чичо си изпоти. Да внима, какво говори, да не губиме имоти. Мъжлето и ще спориш, защото го правим много топи. Чакалът си ще им върнем плана да ни сработи. Аз искам тази музика да има видео. Да. Аз намерих много песни на МБТ, но нямаше видео. Защо те нямаше видео? Те не обичат да правят видео? Оружие Федерер, но обичам да има. За под 50, нема да мина. Ако е за повече подарък визина. Лео, че мога да мина. Около 30, така май пасам до сина. В белата шестица бърза стори да снима. Ма пашата ми го кажа да им викам Максима. Как я на сваля да аз има. Ай, пали мотора, с мен се хвали. Ма вика да не говоря, кажа пил съм и втори. Толко и тя ми е втора. Тия мърши не мога се занимавам да спора. Елеонора, Лора, Нора, Теодора. Не е пищола, ма като риби ги пора. Твоите и тя бръмчията отвора. Шматка, дай пари. Телата пласират масаж у манекена. Пак ще мине по любов. Фи пари, бе. Аутфит биджан, ни отивам на лов. Веднъж и го подавам, слава статус и лов. Не ми се прави на суперстар батал. Защото стар батал сменям снов. Снов. Сменям снов. Ай, чао. Аз съм готов. Тия типове му. Аз мисля, те са група. Да. Защото този, който пея преди и този, който ще пея сега, има разлика на гласа. Ерните, двигателите, атмосферните, забавленията от вечерните, джоба мастър като черните, са крими инженерите, крими за нас работят куриерите, финансираме ду... Тази песен, много е хубав, но липсва нещо, липсва бек, не знам ако...
Mi se вие слушате Мигос. Знаете това, което ми е го страдно. Скъскъ! Окей! Скъскъ! Това липса на тази песен. Липса, трябва да има това. Дори банкерите нас купуват акциерите. Нас са топ моделите. Тях са порно премиерите. Черни нощи, но от белите. Скъпа сваля и шартиерите. Ние прекачваме бариерите. Ние приключваме кариерите. Аре само кажи, цай са картиери е. Кажи то аутфит кутиери е. Ако аз си го дам, значи ще го взима, ще го взима. Това дето аз си го дам, от него става неукротима. Неукротима. И на ваше ви дам, защото при мен винаги има, винаги има. И като аз прекалявам, мога остане много гроза картина. Трябва в Божи Валентино, аромата лимитира, мога потушиш гори. И преди да я целуваш, та твоите по-обрая, карай си измие първо. 24-7 натиснал Кириза и затова в джоба винаги е пълно. И това, че него шуми ги изкараха лев, не означава, че в тех ще седи за дълго. Да. И като ме чуят, се опикат. На кръпи, кои не са отворени, не се викат. Пали се тегнали на дълбоко се тикат. Защото те кучки не обичат да бърникат. Е, сега съм си пикат. Педала на шеста като тул. И поседалката ще върля. Усети ли кикат? И значи тук не трябва да се изхвърля. И трябва да говори само ако нещо я питат. Ако аз си го дам, значи ще го взима, ще го взима. Това дето аз си го дам, от него става неукротима. Неукротима. И на ваше ви дам, защото при мен винаги има, винаги има. Има. И като аз прекалявам, мога става много грозна картина. Серия в Гучи Валентино, аромата лимитира, мога го потушиш курво. И преди да я целуваш, та твоите по-обрая, карай си измие първо. 24-7 натиснал Кириза и затова в джоба винаги е пълно. И това, че него шуми ги изкараха лев, не означава, че в тех ще седи за дълго. Това липсва. Окей. МБТ, това беше за днес. Музика много хубав, но който сега липсва бек. Трябва да има много бек. Скъскъ. Окей. Никотина! Картина! Да, трябва да има това, да. Има нов песен, много хубав, много ме харесва. МБТ, близнаци, обороти. Ви трябва да ми обясня какво обороти. И мисля, че са от София, защото поблизо много рап от България живея в София. Тук има само 100 кила наистина. Не знам ако той живя всичко тук вече. Да, по принцип много певици са от София, защото мисля, заради там е столица и трябва да има повече възможни, за да... Не знам как да обясни, но да, за днес беше всичко. Благодаря за хора, които гледат моят канал, за хора, които споделите моят канал и искам да поздравя всички. Много благодаря, хубав ден и какво още? Аз не забравя, ще организирам нещо, но аз иска да организира си всички, но знам, че има хора, които не са от Варна и за хора, които са от Варна ще организирам нещо, ще събирам, не знам къде, или ще играем нещо, ще играем футбол, или ще играем други нещо, или ще карам скейт, аз имам скейти, ще карам нещо. За хора, които има, може да дойде си коловото, тротинети, не знам, каквото има, ще карам морска гадина, не знам. И също, когато ще ходя в други гради, или Бургас, или Помори, или Козлодой, или Шумен, или София и други гради, аз ще правя все това, ще организирам нещо, за да събирам и мисля, ще бъде много забавен и много хубав и добре, всичко наред, много благодаря за всичко, следваме в Инстаграм, Монче най-хубав на света, aka Mr. Комфорто и много благодаря, чао!